Здравейте! Вървя по Ронда Сан-Антони, улицата, която разделя Равал и квартал Сан-Антони. Вляво от мен, там където аз ще продължа, се намира Равал и във дясно е Сан-Антони. Ето от тук започва Равал. И една от много известните улици е Хоакин Коста, на която аз имам оглед. Поради големия интерес на видеото, което качих за Равал, ще се опитам да ви снимам няколко други части на Равал, които не са толкова лоши. Също е част от Равал. Магба е музей на изкуствата. Много популярен в Барселона. Тази част на Равал е много туристическа. Рамбла де Равал и една от най-известните улици в квартала. И разбира се да покажа, че има и полиция в Равал. Ето я известната котка на Равал. Ето я известната котка на Равал.